Над 23 милиона лева от местни приходи са заложени в финансовата рамка на община Добрич за тази година. Увеличението спрямо миналата е с 4,5 милиона. През 2017 ние вдигнахме рязко очакванията си за приходи от местни данъци и такси. Тогава ги повишихме с 620 хиляди лева. Без промяна в данъчните ставки, горе-долу това е максималната сума, която можем да съберем в рамките на една година, така че я запазваме. Кметският екип е проявил по-голяма смелост при планирането на най-данъчните приходи за тази година. Постъпленията от общински жилища, които вече ще влизат директно в местната хазна, а не в търговското дружество Жилфонд Инвест, са завишени с 1 милион лева. С 1 и 800 хиляди повече спрямо миналата година се очакват от продажбата на нефинансови активи и концесии. Това не е просто едно авантюристично увеличение на сумата, то говорим за реален интерес от реални инвеститори към точно конкретни общински имоти, така че имаме всички основания да очакваме сделки на такива стойности през 2018 година. Общият планиран размер на най-данъчните приходи надхвърля 13 милиона и 300 хиляди лева, като увеличението спрямо 2017 година е с 30%.